Здравейте, зрители на Варна, аз съм Калин Врачански. Аз съм Диана Димитрова. Много ви благодарим, че проявихте такъв огромен интерес към нашия спектакъл Тютюн и изкупихте толкова бързо билетите за първите 4 представления, съответно на 20, на 21, на 22 и на 6 октомври. На 9 октомври ние ще бъдем в Габрово, където очакваме габровската публика също да прояви такъв голям интерес. Така че не се бавете, билетите чакат. И някои свършват. Ето за София играем на 10 октомври в София, билети там почти са свършили. Затова Габрово побързайте и следващата дата най-вероятно ще бъде отново във Варна. Заповядайте на този наш спектакъл, който се очертава да бъде наистина вълнуващ и много красив. Благодарим ви.